Какво ще ни покажеш? О, магия. Magic. Magic tricks. А да не е започна номера вече, защото на мен откакто си излязъл ми се струва, че има някаква магия. Yes. Да? Мога ли да се приближа? Да, добре. Да, заповядай. Да. Добре, Любен. Да. Любен, и знаеш ли това? Пръчка. Стикс. Практика. И знаеш ли как да ги използваш? Горе-долу. Добро. Добро, да. О, добро. Скъпи деца, моля, не пробвате това вкъщи, окей? Да, вкъщи. Защото това е много опасна магия. Айде, стига, бе. Колко е този човек? Ицо. Да. Ицо. I have come to разбъркайте. Разбъркайте. Заповядай. Вземете една карта, моля. Вземете. Окей, вижте камера. Окей, добро. This just I make the карат. И знаеш ли карате? Показвали са ми го. Японски карате мис, окей? There. Хоп-тап, хоп-пат. Това е ваша карта, Не. Не? Това? Не. Не. Пак карат. О, Ицо, вижте! Ето вас! Картата. А той няма ръка. Как го прави това без ръка? Кажи ми. Уау! Браво! Високо, окей? По-високо. Уау! По-високо. Ха! Да? Чакай. Не, так. Но! Виж! Чакай! Ай, не! Чакай! Wow! Stop! Dance! Айде! Хап! Едно, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Как го прави това за първи път виждам така? Славена, правете тази карта. Моля, пробете. Чек. Проверете. Как да я проверя да я скъсам ли? Окей. И знаеш ли оригами? Да, Да, оригами е японски. Японски, да. Now, оригами Чекай. Хап. Here, there. Хап. There. Моята оригами са специално. Специално? Специално е, because it's a pet level. Моята оригами е специално. Sì, това са пет лева. Да, Катерина, 5 това лева са. са, да, Си, 5 лева са. пробете. Да. Пет лева. Сега, аз ще припърна 10 лева. Окей, чекай. Един, два, три, хоп, 10! Да, 10. Пето, 10. Остели. 5 лева. Я. Дувни. Окей. 10. Леле, този е цар. Катерина, искаш това ли? Да, искам. Не. Чекай.
Знаеш ли Dragon Ball? Dragon Ball, аниме Japan. Dragon Boy, yeah. Dragon Ball. I know. И аз съм японец. Детен, Dragon Ball. Хаме, хвана! Чекай. Хиде! Хиде! Няма повече енергия. Давай! Можеш! Няма проблема. Генки дама! Как така ги сгъва? С енергия? Чекай. Някой от вас има ли банкнота? Да, Да. нали се направиш повече? 50 евро? Да. Да, бе. Ще направиш 50 евро. повече. Уоо. Любе. 100. Ма, Любе, ти откъде ги вадиш тия? Колко искаш? Ми 100. 100. То добре. Окей. И аз Няма проблем. Аз съм професиониста. Аз съм професионал. Чекай. Съжалявам. Само големи. 50 Само големи. Да, бе. Направи шалче 50 евро. Чекай. Аз 100 евро. Това е за вас. Мерси много. Браво! Жесток е. Уникален. Браво. Леле, страхотен си. Най-якият японски магиосник, който говори на български, който сме виждали тук. Безапелационно. Кейджи на мен много ми хареса, много си весел, много си артистичен, много ни развесели, много ни разсмя. Ти си семейен ли си, женен ли си? No, I'm single. Не, I'm single too. цялостната ти презентация, целият ти позитивизъм, начина по който успяваш да повлияеш, наистина да приковеш вниманието и да накараш всички нас да се усмихнем и да те гледаме със супер интерес, това е таланта и ти го носиш на 100%, страхотен си. Много благодаря. Най-много ме впечатли това, че от всички сезони, в които съм бил, всички фокусници, които са взимали пари на сцената на България търси талант, единственият, който ги върна, е японец. Yes, of course, yes. Едва ли някой всъщност толкова би се взрял в самите фокуси, колкото в начина, по който ги представяш. Той е наистина много забавен и оригинален и аз наистина бих искал да го видя отново. Извинявайте, само чуйте ме да момент. ви кажем. Много благодаря. Значи Кейчи, Секунда само. значи Кейчи, нали знаете за него? Първо е обиколил света с колело. Бил е в 65 държави. Дошъл е в България от Токио с колело. Дото 5 години. Кълна ви се, плюс това е изкачил Еверест. Знаеш какво искаме също, обаче, създали да ви кажа? Значи на нас Кейчи ни е най-любим, защото Кейчи е много луд и е страхотен японец, който е смел и свободен човек. Ние за това гласуваме с Дани. Кейджи, чакаме те на финала. Благодарим ти. До скоро! Чакаме те на финала.
Браво, Кейчи!